9 август 2010 година, София. Левският домакин на столичният Локомотив Тимът превърнал се в кошмар за сините в последните 3 години. Домакините водят с крехкото 1-0, но гостите не се предават. Започва 74-та минута, когато една ситуация на практика решава матча. Удар сега и 2-0 за Левски. Гара Дембеле прави резултата 2-0 за сините, като от нищото дойде този гол за домакините. Заспа отбраната на Локомотив София и Гара Дембеле взривява трибуните. Екшън в 3 действия. След тъча на Милдър, Тасевски надскача Лахчев и предоставя топката на волето на Гара Дембеле. Този епизод слага край на кошмарната серия на Левски срещу Локомотив София.